Здравейте, добро утро, приятели на Атоми! Отново сме заедно. Днес е 24 септември и продължаваме с следващия въпрос и отговор относно продуктите и бизнесът Атоми. За днес въпросът е: мога ли да регистрирам човек, който живее в Сърбия на платформата Атоми? Така, отговорът е да, може, но Сърбия е в пререгистрация, така че хората, които живеят в Сърбия, могат да бъдат членове на платформата Атоми, но докато не се отвори платформата, нямат възможност да купуват продукти директно, за да им ги пращат в Сърбия. Могат, примерно, хората, които са регистрирани и живеят в Сърбия, да купят от европейската платформа, да пратят продукта, примерно в България или в Румъния, където имат познати, и оттам вече да си го получат по собствен начин на доставка, чрез куриерски фирми, пощенски услуги и така нататък. Това е начина, за да се снабдят с продукти. Но никакъв проблем не е да бъдат членове. И кога ще се отвори платформата за Сърбия, това никой не може да го каже. Има много държави, които са в пререгистрация, могат да се регистрират членове, но все още няма възможност да се пазарува. Около 29-30 държави са. Сега на последните няколко месеца сложиха в списъка 13 държави в Африка, вече има, които са с този статут за пререгистрация. Така че платформата се разширява, ще бъде глобална. Тя всъщност вече е глобална, в 57 държави са достъпни продуктите, могат да се поръчват, но ще станат 90-100 държави. Ще покрием почти целия свят в близките 5-6 години. Така че хората, които работят като дистрибутори и искат да разширят своята мрежа, това е добър поглед в бъдещето, да започнат да регистрират хора в държави, които са в пререгистрация. Това е. Така че в Сърбия никакъв проблем. Можете да регистрирате. Както знаете, регистрацията е безплатна, никакви ангажименти и в днешно време е лесно човек да получи продуктите. Много държави в Южна Америка също са в пререгистрация и се купуват от съседни държави, които са отворени: Колумбия, Мексико, от Съединените щати много държави пазаруват. Така че няма никакъв проблем, стига да имат желание хората да пробват продуктите Атоми. Това е за днес, приятели, 24 септември, вторник. Хубав ден на всички желая и до следващия въпрос и отговор относно продуктите и бизнесът Атоми. Чао! И сега да не забравям, Хемохим, време е за първото пакетче Хемохим за деня. Чао!